Да преминем нататък. Разполагаме с царевично брашно, овесени ядки, галета, овесени трици. Също така разполагаме и с лимец, нахут, елда, ябълков пектин, хуск, свински желатин и телешки желатин. Също така разполагаме с бял сусам, с черен сусам и натурален сусам. И най-вече с сладките. Отиваме към сладките. Какао от България, което е уникално. Какао на зърна, което също е доста купувано и уникално. Канела мляна. Тя е така може да се каже, че не е толкова сладка, но върши доста хубава работа при хората с диабети и така нататък. Брашновото рошкови разполагаме, фенел, копър семе, звездовиден анасон на семена също и също кокосови стръготини, кокосово брашно и бадемово брашно.